Здравейте, хора! Аз съм Випар 77 и днес снимам в PvP България и нека да кажем хай на YouTube. Нека да ви кажат хай. Нека и носим файли нургата в сървъра и съм им подготвил по един подарък. Това е за нургата, а това е за кросфайер. Така че... Така че да ги видят. Да видят, това е за кросфайер, това е за нергата. И нека да разберат, че сме им подготвил по един подарък. Сме им подготвили, като и кросфайер снима. Както виждате, това съм го построил извън кадър. Само и само за тях. Съм го построил, имам и още нови неща да ви покажа. Така че много променим в холма и така. Мисля да направя ревю на този сервер. Нека да кажем пак хай. Така че... Както виждате, почти всички сме тук. Има още няколко хора, които трябва да джойнат. Както някои могат да разберат, вената е метко бомбата. Така че... Мисля да направя ревю. Чакайте да ви покажа какво е написал Fire. Снимам аз така. Ами... Сваря ме мъжа. Така че сега нека да започнем да направим нещо, не ми се изкачва. Някакъв е метвал симплито. Както виждате, имам си енчантинг. Имам си такава фирмичка вече. Вече всичко ми е подредено. И мога преспокойно да снимам на тази поредица, за да ми е по-лесничко. Да мога да се развивам. Чакайте сега. Да оберем тая ферма. Имам си чантинг, всичко си имаме ние. Защото ние бързо се развиваме и бързо и лесно оцеляваме. Така че ние сме нещо като прота, само че с кит вип. Както виждате, вече съм с кит вип. Някой ще разберат в клиповете, вече съм кит вип и тук имам ферма наполовина за сит и тъпни за моркови. Чиста, приятна миризма, като поле с цветя.
виждате, малко повече съм се подредил, но там вече няма да бъде там. Ето моята скала, както виждате. Така че надявам се да ви хареса Enchanting Table. Тук някакви различни за някои неща. Така че надявам се да се порадвате. И сега мисля да вотна, който иска да знае как се вотва. Е лесна процедура. И както виждате, този път съм с много по-малко дърво, защото Чами или Алтани Хмит ме беше убрал. Както виждате, сега съм с Fire Spectre меча. И от тук се влиза, не от тук, надолу. И ето го, воля. Така че лесничко е, чакайте само да ви покажа тук вътре какво има. Ето. Нека поне тази стена да е осветена в ъгълчетата. Така че клиповете ми, надявам се да ви забавляват, да ви харесват, защото от тук нататък ще започвам да скримвам повече. Ето тук има една миничка, която не искам да я разкривам все още, защото се е твърде рано. И там където ми е фермата също. Така че има какво е да направя. Има какво ли не. Така че всичко се скрива, за да можем да направим само едно. Не, не чакай. Разчитам, че имаме благословията ти. Ако провалиш нещата с храна, ще ти отнема наследство. Така че надявам се да ви харесва какво правя за вас и каквото правя за всички вас. Надявам се да ви харесват моите клипове, за да мога да продължавам моите гледания да ви заинтригуват. Да ви заинтригуват. Така че на... Тъкно започваме производството. Работим по класическа технология. Резултатът 40 шемети. Английско пеливо вино. Това е най-ексклузивният продукт, който можете да продавате. Защо ще има един от най-добрите винари на Франция, ако не сме напълно уверени? Така че надявам се да ви харесва това, което правя. И това, което го... И само ще кажа, но искам този клип да събере поне 5 гледания, за да мога да продължавам да снимам, да съм сигурен, че можете да ме гледате, макар че съм с много малко събове и вдигнах за няколко дни вече съм с 5 съба. Даже ще ви покажа, само ще пауза на клипа. И така на моята страница, 5 абонирани хора, 5 съба имам. Така че надявам се да ви харесва това, което правя. Гледайте моите клипове, за да мога да продължавам така ефективно да снимам и да ви харесва това, което правя. Надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се за мен, посетете моят YouTube канал, абонирайте се за мен и до скоро!